Айде да видим сега как ще си направим едно барбекю. Тук едно варелче, върху него едно кръгло барбекю за 50 лева и тази газова бутилка с една горелка. Взимаме горелката. И след това ще трябва да я запалим. Малко е неудобно, защото с телефон ще снимам. И трябва да работя само с една ръка. Затова, ето, в лявата ръка ми е горелката. Сега пускам газ. Тук. Отварям газта. Вече в горелката има газ. Така. И просто я запалваме. Малко ще увеличим газта. След това отдолу сме сложили сухи пръчки. Всичкото това нещо е дъб, бук, точно така, дъб. С газовата горелка хубаво го разгаряме. Имаме тук до нас една копа вода, защото виждате, че отстрани всичко е трева и може да стане страшно. Не ни е необходимо много време. Важното е самите отрязани дървета да се подпалят, така да има жар. След това, като спреме газта, те ще започнат сами да горят. И след това, от тук нататък ще ви покажа как ще възбуждаме огъня, ако гасне. Ето това ви е необходимо. Газова горелка с маркуч и една малка, удобна такава бутилка газова, която е с дръжка, супер лесно за пренасяне. Още малко, за да се получи хубав огън. Дърветата са дебели. Вижда се как са отрязани. Те са отрязани с машина. Сега ще спреме огъня. Ето. Спираме огъня. Вече огъня не ни е необходим. Газта не ни е необходима, т.е. оставяме настрани. И след това виждаме, че огъня започва сам да си върши работата. Оставяме го така да гори. Ще прекъсна видеото. На пауза ще го оставя. След малко ще го подновиме, да видим какво ще се случи. И ето сега, понеже аз имам дъбови клони, понеже аз съм в дъбовата гора, ето тук даже в двора имам дъбове, и когато почиствам клоните, ето е машината, с която си ги нарязвам на малки парчета. Най-обикновена машинка. Ето къде съм рязал, то се вижда. Не използвам дървени въглища, защото дървените въглища са страшно скъпи, при положение, че аз съм в гората. По принцип дървените въглища се произвеждат много лесно. Начинът за производство на дървените въглища е следния. В един е такъв малък варел, ето го, се напълва дървесина, такива парчета от дъб или бук. Напълва се този варел и този малък варел, който е 100 литров, се поставя в един голям 200 литров варел, който аз имам, ето го тук. Отрязва се и капака на този варел и малкият варел
влиза в големия. Тогава в разстоянието, което се получава от малкия варел и големия варел, се слагат дърва, които се запалват и които темперират дърветата в малкия варел. Това в общи линии е начина за производство на дървени въглища. Те не горят, просто се загряват, влагата ми бяга и така. Те са по-леки и развиват по-голяма температура, но ако вие сте в гората, както съм аз в случая, и имате достъп до дървесина, най-хубаво дъб или бук, си палите ето това малко барбекю, което струва 50 лева. Изчаквате дървото да стане на жар. Нагрявате решетката. Много е важно решетката да бъде нагрята. Трябва да имате телена четка, с която хубаво да изчеткате това нещо. И слагате върху него нещата, които искате да приготвите. Ето, огъня се разгоря. След това ще видим какво ще стане. Много хора, най-вече младите, не могат да си запалят барбекю. Иначе могат да играят Roblox, да гледат в YouTube най-различни клипчета, но това нещо им е чуждо. Добре, оставям филма, след малко ще се върнем. Ето сега продължаваме. Когато вече огънят е намалял и е свил обемът си, продължава да гори. Тази част хубаво сме я почистили. Това е решетката, която играе роля на скара. Почистили сме я с тази телена четка. Имаме инструмент. Това е традиционната българска маша, с която ние наместваме въглените. След това слагаме решетката, просто е така я поставяме отгоре, за да може да се нагрее хубаво. След като се нагрее, трябва да вземем малко хартия, кухненска хартия, тоалетна хартия, салфетки, каквото и да е. Да налеем в някакъв съд олио и просто да вземем тези маши, да хванем хартията и да намажем скарата отгоре хубаво с олио. Или, което е по-трудният вариант, е да вземем едно парче сланина и с него хубаво да натъркаме скарата. Защото трябва да има мазнина. Самата тази скара е чугунена. Коритото за въглищата и за дървата не е чугунено. Но чугуна страшно много обича мазнина. Така, както виждате, огъня не е толкова силен. Какво трябва да направите? Трябва да раздухате този огън с въздух. Аз си купих тази джиджавка. Ето я. Само да се фокусира. Ето я тази джиджавка. Това е един вентилатор, който вентилатор е пригоден, т.е. батерия, това е батерията. Той е пригоден да чисти клавиатурата на компютъра от прах. Обаче, в случая тук, той ни служи за разпалване на барбекюто. Ето. Тук ни дава каква е батерията, колко процента е. Има 4 оборота. Ние сега го пускаме на първи оборот. И започваме с него да раздухваме. Ето. Виждате какво се получава. Когато има кислород, огънят просто се побърква. Той е като възбуден мъж от гола жена. Ето.
Сега ще му дадем втора скорост. Ето. В случая няма никаква нужда от дървени въглища. Изчакваме това всичкото да изгори хубаво. Когато поугасне огънят, когато намалее, отново с тази джиджавка или с един вентилатор, един сушулар. Аз имам и сушулар тук, който също ползвам. И огънът просто се усилва от наплива на кислорода. Ето го, сушулара, който и върши чудесна работа. Но той не е удобен, за него трябва ток. Така че тази джиджавка от Темо е супер удобна. Точно за тази работа. Супер Power Turbo Fan. Ето тук има за зареждане с C-Type кабел. Тук като задържиш копчето отзад, се показва колко процента има батерия. С предното копче просто натискаш. Той влиза в режим 1, режим 2, режим 3, режим 4. Най-много до режим 2 за раздухване на барбекю. Ето. Виждате. Перфектно. Просто перфектно. Продават най-различни неща по практикер, по бриколаж, за да ви вземат парите, но ето сега ще го изключим, но да знаете, че бате Чочо няма да ви подведе. Когато този огън спадне, по самите дърва, които са обгорели, се появи един филм, един сив филм, който още от сега се вижда. Ето го. Когато огъна намалее, ще обдухаме този сив филм отново, за да се почисти. Ще намажеме скарата с олио и ще печеме това, което си пожелаем. А да видим след малко какво ще стане. Така, продължаваме. Както виждате вече, огъня го няма, но ние с нашето устройство ще възбудим жаравата. Не е нужно да усилваме на 4-та, на 5-та, на 6-та степен. Просто е така да падне сивия филм, който е по изгорелите дървета. Просто да отдухаме сажи. Така, това е достатъчно. Спираме. Виждаме как огънят тръгва отново. Той ще угасне. Задължителните неща, както ви казах, телена четка. С нея сега виждали се, не знам, но се дига страхотна прах. И тази прах ние не можем да я почистим на 100%. Затова ето така, вече температурата е жестока на тази скара. То се вижда как е побелява. Взимаме традиционните български традиционния български инструмент, който се казва маша. Много трудно това нещо да се купи в момента. Така, мариновани ребра и един тампон от тоалетна хартия, който съм натопил в фолио. Така, с този тампон аз ще намажа хубаво скарата. Е така, попивам мазнината и мажа скарата с него.
Защото не я ли намажат тази скара, просто тези ребра. Ето, дига се пушек, нямаме огън. Вижте какво се получава от мърсотията на изгарането. Няма как. Това е вкусът, който после придобива месото. Така. Тук съм си маринувал свински ребра, които съм направил на парчета. Задължително в марината се слага мазнина. Ето, то се вижда. Аз няма сега да ви казвам тук кой какви маринати да си прави, всеки си знае. Аз съм сложил абсолютно български неща. Черен пер, кимьон, чесън направи и така нататък. Може да гледате черешката на тортата, там ще ви покажат. Защото са вече всеки е готвач. И ето, лошото е, че с една ръка работя. Подреждаме тези парчета ребра. Аз съм ги нарязал на малки парчета, да се вижда, тук се вижда, защото на малки парчета хем по-хубаво си изпичат, хем е по-лесно след това за хапване. Така, продължавам с едната ръка. Ето сега ще ги нареда. Хубаво. Между другото, това е най-доброто барбекю на пазара. Много хора тук тичат да купуват някакви барбекюта по 2-3 хиляди лева, Уебър, не знам си какви. Това са абсолютни глупости. Защото барбекюто е... Какво е барбекюто? Огън. А те купуват газови барбекюта за някакви супер пари. Така. Облизвам си пръстите, не знам, не трябва да се вижда. Сега оставил съм ги тези неща. Отново вълшебното китайско чудо. Пускаме, за да възбуди огъня. Така, това е достатъчно. И ще изчакаме след малко. Колко? Около 6-7 минути ще ги проверим. Ще ги обърнем и те ще се изпекат. Аз даже не знам дали е необходимо да продължавам филма. Даже в момента решавам, че няма да го продължавам. Това е, приятели. Бъдете здрави. Аз съм готвач. Роден съм такъв. Имам много хора, които си въобразяват, че са готвачи. Тежат по 70 кг. Един готвач винаги трябва да тежи над 120 кг, но това е друг въпрос. Добре, всичко най-добро от мен.